Здравейте, днес ще играем Red Bull. Мале, че ме шокира звук. Почваме, аз като малък съм играл и че сега пак ще цъкам. Знаеш, що е така музиката. Имам 3 живота, там горе са, ако не ги видяхте. Ап. Мале. Добре, мислех си, че няма го убия тоя. Дали аз съм я почнал? Чайте. Мале, то сма стресна е. Сега аз излизам и гледам го и той излиза. Пича. Искам да го убия, за да взема златен медал. Аре бе, брат. О, не. С два живота сме. Добре. Трябва искам да взема сега звездите отгоре. Така. Добре. Сега трябва да се засилим. Не. Трябва да скачвам. Трябва да внимаваме малко повече, защото сме... Аре бе, човек. Аре бе. Най-накрая успях след 50 опит. Оп, оп. Добре. Дай продължай да се движиш. Давай. Така. Моля. Не. Стига бе. Така. Не. Аре. Оф, човек, писна ме. Не. Стига бе. Така. Да, върнахме се отново. Тук ще се опитам да мина. Искам да взема само заради една стотинка. Не разгеля. Майко, чакай бе. Директно се сблъсках у някаква дъска. Така. Супер. Минахме го. Не. Трябва първо да бутна тази дъска. Да. Така. Сега убихме го току-що. Трябва да внимавам тук, че да не се изтърсим, като трябваш път. Добре, отиваме към боса хора. О, не, човек. Бам! Един живот мъкнех. Един живот нямам това. Не! Не можах, стига бе, майната му да еба. Оп, така. Бам, 3 живота. О, не. Сега не стига бе, то стъпанар ма удари. Гледайте го кафаткана. Не лети бе. Ай, чумаят. Ох, много е напетена работата. Не, убиха ма. Така, добре. Много сме тук. Оп. Така. Не. Аре бе. Съм ядосан много. Не. Бам. 2 живота. Напи хулиганче му остава 2 живота. О, 1 живот. Още един път и го бия. Така. Тряс. Айде, най-накрая. Yes. Добре, време е да продължим с тези левели. Това е второто такова, вече сме на друг мап обаче.
Добре. Сега събираме тия. Тук, доколкото се спомня, май имаха такива нинджи обаче. Нинджи. Добре. Оп. И оп, горе и оп. Добре, минахме го. Така, тук скачваме и тук. И тук. Мале, какво е това нещо, бе? Човек. Това нещо... Не! Аре, бе! За безсмислени неща си изхъбих единия живот. Добре. Yes. Добре. Чай. Се засилих. Мислех си, че ударя това. Трябва сега ударя този бутон. Бързо! Готово. Добре. Не. Не! Стига, пускаме се отново, така, убиваме го това. Сега там кътъра, дето е. Или не точно кътър, то нещо просто резатка така е. Трябва да чакам да дойде. Давай, бързо! Не, бързо! Оф, ще рестартирам, защото играта ме накара да рестартирам, не ми даде. Дай бе. Така, това го цъвкаме. Просто няма да гледате всичко. Да, върнахме се тук при кътъра. Добре, сега трябва да чакам. Давай! Аре бе, човек! Аре бе! Не, стига. Бързо! Не! Аре бе, човек, какво стана? Давай, бързо! Бързо! Yes! Да! Еза, най-накрая! Ей! Добре, тук ще убих един. Така, скачай. Тук, добре, така. Опа. Добре. Какви сте с нинджи, бе? What the hell, nuts? Опа, айде. Видите, ще е по-трудно. Разбрах. Сега как трябва да се кача тук горе обаче. От тук бе аз опитам. Не! Бързо тук горе. Гадна ми е много камерата. Ако обича играта, може ли да не ми слага такава камера? Защото е гадна, доста гадна. Къде ми остана едната стотинчица? Не, аз пак стотинчица. Такова. Не ми хора, мисля до тук да е това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, размажете лайк бутона и от мен чао.